студио! Здравейте на вас, скъпи приятели! Да живее България! Браво! Да живее господин Рефира! И така, може да седнете, да се чувствате добре, удобно. И така започваме с новините. На 1 март посолството ни в Македония закичи с мартеница кмета на Скопската община. Като видял мартеницата, той изведнъж си спомнил, че в училище правили същите мартеници. Ние даже сме сигурни, че едно време не се е казало мартеница, а македоница. И сега внимавайте. Лично прапрадядо му, Аспарух Ческопски, я измислил, като вързал бял конец на червен гълъб, докато минава от Дунава. Ех, тая майка Македония, бе! А сега посрещете на крака и аплодирайте силно за неговия имен ден, който вече е именна нощ. И така, преподобни Герасим Георгиев Геров! И не само името, и друго да ти е живо и здраво. Да. Здравейте, Кръстев. Здравейте, българи. Здравейте и вие в студиото. Пожелавам ви да бъдете живи и здрави като Кръстев. Защо си толкова лиричен на именния си ден? Защото съм разчувстван. Добре, какво си изготвил днес? Ето, връщаме се на темата. За имения си ден аз съм ти приготвил специално за тънки ценители, не би бе. Дай да видя, Свети Керо. Заек Половджийски. Вдигни капак. Това може само да си го гушкаш, но не да го ядеш, бе. Той заек ловен билет има ли? Ако няма, ти ще му издадеш, бе. Какво се правиш? Не става. В моите ръце всичко гърми. И затова най-добре тук да викнем двете пиратки. Алекс и Ваня! But you know I'm just your type. I might be little hazy, but you just can't knock me. If I said my heart was beating loud, if we could escape the crowd somehow. If I said I want your body now, would you hold it against me? Невероятните! Невероятната Ваня! И невероятната, още по-невероятната Алекс! Бе, много невероятни, бе! Абе, те са направо impossible, но няма значение. След малко, не ми обръщай внимание. След малко ще поговорим за един абсурд, на който се натъкнах в университетската болница Свети Георги у Пловдив. Ма тя не е ли Свети Герасим? Аре, стига, пускайте, че днеска направо... Оставете една лична карта, само да не е неговата, че ще му трябва. И с една количка. Защо трябва да оставим лична карта? Имаме си нареждане на изпълнителния директор, за длъжни да го изпълним. И вас, вашия началник, като види нещо, и вие го изпълнявате. И много не разсъждавате и ни философите. Подробности около проблема ще разберем по-късно в шоуто, а сега към тоталния морален наблюдател, момичета, дръжте бюрото. Професор Вучков. След епохалното интервю... Значи, държиш ли здраво? След епохалното интервю на професора с премиера, сега му гостува кой? Сашо Диков, за да му покаже кой командва парада. И време да разбере, че аз командвам парада. Още при представянето на шефа си, професор Вучков стъпи леко накриво. В студиото сега ми е гост управителя на нашата, ваша телевизия Канал Т, който ми е гост за кратко. Давам му думата и след това ще продължим по обичайния начин това предаване. Господин професоре, давам му думата за малко. Ти май си повярвал сериозно така. Ти не забравяш, че аз определям кой колко да е. Давам ти думата за много. Професорът веднага обърна палачинката. Макар че май си беше наумил бързичко да приключи с Сашо Диков. Който ми е гост за кратко. Давам ти думата за много. Я да видим за колко много му я дава. Само че аз съм си подготвил с две парченца съвсем дребни от твоето интервю. Сега съм на 6-та минута. Ще ти взема още 2-3 минути. Добре, няма и ще проблем. ги дам. Така, от теб да мине. Първото парченце за Диков е важно, че професорът не реагира на следните думи на премиера. Вашата телевизия специално, просто тя изцяло срещу нас. Спираме тук.
вашата телевизия е изцяло срещу нас. Ти не реагира. Леле! Хванаха професора в издънк! Това е нищо, бе, Геро. Сашо Диков работи с доказателства. Ето следващото. Отиваме до финала, професоре, на знаменития ви разговор. Дайте финала. А може ли собствениците на телевизията да изгонят сега от телевизията заради това интервю с мен? Благодаря. Ще ма вземат другаде. Тези думи на професор Вучков особено много жегнаха програмния директор Диков. Какво излиза, че ти, бореца неустрашимия, човека, който не му дреме от нищо, включително от Бойко, Първановци и така нататък, ти дори против волята на собствениците си поканил Бойко Борисов, който се е оплашил, извинявам се, притесна, че могат да те изгонят заради неговата покана. И така излиза. Не излиза така. Напротив, точно така излиза. Виж какво, Сашо, трябва да имаме чувство за хумор. Уви, Сашо днес си е забравил чувството за хумор вкъщи. Първият път ти прощавам някакси, че си затрае. Добре. Ама, защото това е напрежение, бе. Добре. Това е напрежение, бе. Казвам, Абе, никой от вас не може да издържи 2 часа, бе. Окей. Да. Ами прав е професора. То е напрежение, то е чудо. Защото това е напрежение, бе. Добре. Това е напрежение, бе. Абе, никой от вас не може да издържи 2 часа, бе. Но оправданията на професора не трогнаха сърцето Диково и той продължи да критикува. Те, професора, в случая те предотвраща да си свалиш ореола на дисидентски ореол пред Бойко Борисов, което леко... Не ме е дострашал. Леко. От нищо не се страхува професор Вучков. Абе, от нищо, ама не посмя да прекъсне конското на програмния си директор. Ако не му беше шеф, щеше да го остави да му изяде половината времена и нрави, ама друг път. Не ме е дострашал. Леко. От нищо не се страхува професор Вучков. Ти май си повярвал сериозно така. Геро, бяга да гледай. Сашо Диков майко е ядта професор Вучков заради успеха на премиерското интервю. Абе, искаше му се той да беше провел подобно титанично интервю с Бойко и после се го излъчва на повторение до безкрай и да вика: Асене, върни, бе. Върни, стоп. Ние пък сега се връщаме на една стара тема. Нашия сериал за училища за Европа. Какъв е проблемът, защо се обърнахте към господари на ефира? От 2004 година синът ми посещава училища за Европа и учи английски там. Управителката госпожа Олга Христова, която отказва да ни върне месеци наред вече предварително внесена сума за обучението на сина ни в размер на едногодишна такса, именно 350 евро. Ако имат някакъв спор относно връщане на пари, невръщане на пари, закононарушение, особено последно. Какво? Естествено, че ще съдействам. Ние не сме от вчера на пазара. Обещавате ли? Разбира се, че ще съдействам. Обещавам. Госпожо Колева, имате ли споразумение с училища за Европа да ви върнат таксата? Нямаме споразумение с училища за Европа, защото споразумение е документ, с който всички са съгласни. И двете страни или всички страни. Значи ние сме спазили всичко, което се изисква от нас. Внесли сме сумата в срок и също така сме подали молба в срок тази сума да ни бъде върната. Училища за Европа нито упоменава срок, а както виждаме няма и никакво намерение да спази никакъв срок. Госпожо Колева, какво се случи след като излъчихме репортажите за училища за Европа? Добър ден, тук съм за да изразя своята искрена благодарност към младия екип на господари на ефира, които със своя професионализъм и находчивост успяха да доведат нашия случай до успешен край. Още на следващия ден, след излъчването на второто интервю, от училища за Европа възстановиха сумата, която ми дължаха в пълен размер. Това нямаше да се случи без усилията на вас и на вашите колеги, за което още веднъж огромно благодаря. За много хора в тази страна вие сте единствената надежда. Бъдете здрави! Това е младия екип на господари на ефира. Да, сега младия екип. Да, след такива репортажи, какво ти идва на теб? Да запеем. Не! Аз след такива репортажи спя по-спокойно. Браво на директорката на езиковата школа. Наистина браво, че спази обещанието. Браво и на хората, които си търсят правата до край. А сега овации ще има за всички от сърце и в нашата хитова класация. Коя? Господар на седмицата. Ти го прочете без грешка.
На четвъртата позиция в класацията сте поставили корифеят на четенето на вестници Венцислав Тоцев от телевизия СКАТ. Според експерти от строителния бранш, изпълнението на Люли е било по-некачествено от това на международен път Е79 в Кресенското дефиле, което пропадна в края на миналата година след поройка. До третото място се добра. Тайфунът с нежно име, травеститът Магита. Да, има ли мъж и жена или това са роли, които се редуват? Ами да ти кажа вече такъв станал живота, че се редуват роли. Сребърният медал грабва притеснената съпруга на кръшкащия мъж. Искам да се питам за моя мъж проболюдейства. Така? Какво прави твоя мъж? Проболюдейства. Златото заслужено отива при една наистина поразителна прилика. Единственото, което можеш да кажеш тук е отчаяни съпруги и Андрея, като две капки боза. Браво! Добра класация! Очаквайте след малко и новите ни предложения. А сега е време да поговорим за абсурда, на който се натъквахме в университетска болница Свети Георги в Пловдив. Здравейте, скъпи приятели, Гостомир Велков. Тръгнали сме по следите на един интересен сигнал, в който се твърди, че от регистратурата на спешното отделение на университетската болница Свети Георги в Пловдив се искат личните документи на пациентите като залог срещу предоставянето на инвалидна количка. Как се случва това? Сега ще се опитаме да разберем. Обърнах се към господари на ефира, защото смятам, че това е едно предаване, което решава реално проблемите на хората. Проблема в университетската болница в Пловдив Свети Георги в спешния сектор е следният. Идва пациент в спешно състояние и за да получи инвалидна количка, с която пациента да бъде качен до спешните кабинети, той или негов близък трябва да остави личната си карта в залог на регистратурата или при охраната, за да му бъде дадена такава и след връщането на инвалидната количка да му бъде върнат документа за самоличност. Във всяка една бяла европейска държава за тази цел има назначени санитари. Ние считаме, че оставянето в залог на документ за самоличност, това е грубо нарушение на Закона за личните данни и личните документи. Именно за това се обърнах към вас, за да се опитаме да решим този проблем. Скъпи приятели, сега ще проверим как от спешното отделение ще дадат инвалидна количка на пациент в спешно състояние. Добър ден, откъде можем да вземем една количка? Моля? Лична карта трябва да оставиш. Лична карта ли? Защо? Защото после няма да може да не върши. Как така да ви оставя лична карта? Няма ли друг начин? Добър ден, господина ми каза, че трябва за количката да оставим някаква ли. Да оставя документ, да. Това е нещо като гаранция, че ще върне ситуация. Как така да оставя лична карта? Това е документ. Просто ви казвам, такъв е да оставят хората документи, защото ще върнат после. Чухте какво ни каза служителката от рецепцията. Да проверим обаче законно ли е това. Никой няма право да задържа като залог чужд личен документ. Това е административно нарушение, предоставянето, но и даването в залог. Тоест административно-наказателна санкция биха могли да понесат не само хората, които искат и приемат лични документи, а и тези, които ги дават. Проверихме дали искането на лични документи срещу инвалидна количка е практика и с още един пациент в спешно състояние. Някаква количка ли трябва? Някаква. Защо трябва да ми оставя лична карта? Питайте на регистратурата. Чакай. Защото предаш количката за на регистратурата. Вече има заповед, на основание на която ние трябва да се оставим личните карти. Да, е там вътре или на мен, както решите. На вас или на регистратурата? Да. Не, вие решете къде. Това е безобразие. Ако искате, няма честно да ми регистрирате. Ако трябва, ще се оплачем. Удари се колегата и трябва да го закараме догоре. Оставете една лична карта, само да не е неговата, ще му трябва.